Здравейте, приятели! Сега тук ще ви покажем, не знам как се казваше. Ето вижте колко много вода има и тук едни приятели от къщата ни доведоха буквално на плажа. Аз знам, че това е океан, защото не е море. И вижте пристанищата. Тук отново сме тук, но просто тук дойдохме за първи път и наистина е много хубаво. Тук просто водата е чиста, не е мръсна. Вижте. Ето това са ни... Ето е водата. Ето там хората може би да разсъдят. Всъщност не знам дали е океан. Може би е море, но е красиво. Има чайка. Ние преди малко си чистихме стаята, след това ядохме, михме си косите. Искахме да дойдем до магазина, но той беше затворен. Ето тук трябва да се качваме по едни стълбички. Ето, на това му се казва плаж. И наистина е много красиво, корабчето там. И по същия начин слизаме по стълбите. И е пълно с много миди. Ако някой иска мида от къде бях? От Холандия, нека да ми каже. Ето, намирам една хубава мида. Вижте колко е красиво и самите вълни, колко бързо. Ето вижте нашия приятел, направо влезнал в водата. Да, вижте вълните. Колко много неща носят. Да. Наистина е красиво. Там със слънцето също. Така, вече сме 2 август, неделя, и сме на плажа с Боби. Да, който... къде отиде бе? Ето го. Който плува. Разбира се, мен ме е страх да влизам така дълбоко във водата, защото не зная да плувам. Допреди малко правих влог, буквално за целия ден, но сега видях, че имам една малка кратка версия на влог и реших да я запълня и нея. Топло е, приятно е, просто е тегаво, когато нямаш с кого да излизаш като цяло, нямаш приятели, с които се забавляваш, но и един стига. Да, ето аз съм във водата. Не се шегувам, наистина ме е страх да влизам във вода. Да, ето докъде ми е буквално ще вляза още малко. Да, и ми е вече над коленята, закриваме буквално татуса. И така. Така, ето Боби как плува. Аре бе, плувай! Плувай, аз се снимам да плуваш. Ще ти паднаха гащите пак. Той поне знае да плува и се забавлява, аз не. Браво. Браво. Ето, Рипчо излезе от водата. Нищо. До сега плуваше с краката назад. Тук при нас има много интересна двойка обаче. Ще се правя, че на мен сега снимам себе си, да ви я покажа. Аз буквално снимах ги. Може ги видяхте. Те са много така рисувани. Целите са в татуси, мъже и жената. Да. Вижте колко е красиво тук като цяло. Така ще водата. Много пъти съм бил така по чужбина, нали, в чужбина по самите океани, самите морета, едно друго. Винаги ме е харесало да ходя така, като това. С моите криви крака. Да, но само толкова, с нищо повече.